С вас е Иханин Фая и днес ще разберете какво се случва с жените в мъжките затвори. Нека да започваме. Някой от вас замислил ли се някога за съвместните затвори, така наречените затвори, в които едновременно да бъдат държани и мъже и жени? Никога преди не съм се замислял за това, но се оказва, че такива затвори, разбира се, не съществуват навсякъде. Но въпреки това, те имат както своите очевидни предимства, така и крещящи недостатъци, за които ще ви разкажа днес. Подобни затвори обикновено не се славят с прекомерна жестокост или неописуеми мащаби. То е нещо по средата, ако го приемем по стандартите на колонията. А основното предимство на това да имаш и мъже и жени на едно и също място е възможността за преосмислене. Нека да ви дам един тривиален пример. Има един мъж и той е престъпник, който се намира зад решетките. Например, той е попаднал в затвора за това, че е нападнал едно момиче. Това подсказва, че той и неговата банда, ако има такава група, смятат, че това е съвсем нормално и естествено. Обаче на нежният пол не му пука, а по принцип той всъщност не е такъв. Но тук в затвора този човек се запознава с момиче, който например веднъж в миналото е станало жертва на такова нападение. Именно заради този случай животът не е направил по-силна, напротив, пречупля е. Общуването започва на някоя от общите теми, но скоро ще доведе до това, че всеки от тях ще започне да преосмисля съществуването си. Може би мъжът ще осъзнае колко сериозна грешка е допуснал и би се променил в добрия смисъл на думата, а жената ще говори с този, който е бил виновник за тази бъркотия в главата й и ще погледне на ситуацията и от другата страна. Този вид връзка между мъж и жена може да протича по малко по-особен начин. Да кажем, че мъжът е бил измамник, дори да е в затвора, жената, с която той ще общува навън, е продавала незаконни вещества. В такъв случай те имат едно общо нещо, но всеки от тях гледа на него от собствената си гледна точка. Те могат да обменят мнения, да накарат другия човек да признае, че е способен на нещо друго, на нещо повече. Тогава те могат да получат ясна представа за областта, в която биха се интересували да се развиват извън затвора. И не става дума за нови криминални начинания, а за съвсем нормални дейности. И на трето място бих казал, заложителната точка е контрабандата. Тя е особено разпространена там, където има недостиг на стоки и услуги. Така че отново говорим за затворите. Само че ако на едно и също място има и мъже и жени, дори такова елементарно нещо може да стане ново за много хора. Например, мъжете ще ценят тютюна над всичко останало. Жените от друга страна ще дават приоритет на някои предмети за лична хигиена. Това би създало нови връзки и взаимоотношения, както и ще им позволи да преосмислят някои неща, да се научат да правят компромиси и да преодолеят егото си. И последните мисли за съвместните затвори. За огромно съжаление, на тези места има място за техният агент. На всичко отгоре, в тези затвори ще има случаи, в които затворниците ще се сблъскат с транссексуални хора. Но какво трябва да направят ръководителите? Трябва ли да се съобразяват с затворника и да го класифицират според пола, като който се идентифицира, или трябва да са паспортизирани и да имат по-специални условия? Във всеки случай ще е добре, тъй като малък брой хора споделят такава, да кажем, свободна и независима позиция. Поради тази причина, в общите затвори ще има много повече бунтове, конфликти или масови боеве. Там, където според мен може да има най-малко битки и бунтове, е затворът, наречен Черният делфин. Не знам за вас, но от комбинацията на тези две думи ме побиват тръпки. Забавното е, че това са напълно безобидни думи, нали така? Но когато знаеш за какво се отнасят, те побиват тръпки. И така, Черният делфин е суров държавен затвор в Русия, който е известен по целия свят. Първоначалното си име получава случайно, съвсем спонтанно. Веднъж в края на 20 век там е бил докаран затворник, осъден на смърт, Владимир. Така се е казал този човек, заедно със своите колеги. В реда на творческата инициатива е изваял делфин и го е боядисал с черна боя. Единственият, който се намирал по това време в колонията, се е харесал на затворническата администрация и го поставили в двора. По-късно превръща фонтаните в такова име за целият комплекс. Не си мислете обаче, че такова поетично име означава лесни условия на живот и добро отношение към затворниците. По ирония на
съдбата всичко е точно обратното. Това е място, където престъпниците са под строг денонощен контрол. Белезниците се свалят от тях всъщност само в килиите им. Обикновено затворниците се намират в единични килии, но понякога има и групови килии за 2 до 4 души. Всички хора там са за тежка метална врата, зад която има още една допълнителна решетка. Във всяка килия има система за видеонаблюдение и се осветява с изкуствена светлина, така че престъпникът да не може да избяга дори по тъмно. Когато затворникът бъде изведен от килията си, той е придружен от няколко надзиратели и куче за обучение. Това се прави, за да се елиминира възможността за бунт или дори за изолирано малко нападение. Освен това, ако се вярва на източниците, тогава затворниците се водят към една или друга точка. Те винаги са с завързани очи. Това се прави, за да не могат да запомнят маршрута и да измислят план за бягство. В същото време, всеки нарушител се проверява по няколко пъти на ден за контрабанда. Освен това, всеки ден те се преглеждат от лекари в санитарното отделение. Това не се прави, за да се погрижат за здравето им. Нищо чудно, че това място е едно от най-сигурните в света. В края на краищата, до сега успелите да избягат от тук могат да се преброят на пръстите на едната ръка. Но не по-малко страшно е да се зад решетките и в други страни. Например в Бразилия. Те имат затвор като един от най-големите в цяла Южна Америка. Той е бил известен в кавички с ужаса, който се е случвал в него, с многобройните масови бунтове и буквално адските условия, за които никой не е можел да направи нищо. За щастие на всички, затворът е разрушен и на неговото място е изграден парк, но въпреки това историята помни какво се е случило в него през 90-те години на миналият век. Криминалната обстановка в онези райони е била много по-колоритна и напрегната, отколкото днес, и това е плашещо. Дори днес в Бразилия зад решетките се намират около 600 000 души, а килиите са наполовина по-малко. А колко ужасно е било всичко в миналото, ясно показва историята от 1992 година. Именно на тази прословута дата се е състоял един от най-големите бунтове в света. По това време в затвор, предназначен за 4000 души, е имало около 2 или дори 3 пъти повече осъдени. На 2 октомври кавгата между двамата затворници прераства в бунт. Обикновено с тях се справили доста бързо, но не и този път. Ситуацията придобила невероятен мащаб. Потушаването на бунтарите продължило повече от 3 часа. Да си помислим как е изглеждало цялото клане е просто непоносимо. Участвали са повече от 300 полицейски служители. В същото време затворниците не са се предали, а само са подхранили тази агресия и несправедливост. Колкото и да се опитвали, не са успели да ударят мъжете в униформи. Тази история е отнела стотици животи. Лъският пай, от които изобщо не е виновен за случилото се. Те просто са били ударени. И то като имам в предвид, че дори преди бунта е било почти нереално да се окажат в такива условия. Не само, че е имало постоянно струпване, но и всеки пети затворник е бил заразен с нещо. Предлагам да си отдъхнем малко и да разгледаме един затвор, както го наричам, от алтернативната вселена. Той се намира в Норвегия и просто разчупва всички стереотипи и правила, които сме създали за подобни места. Този затвор се намира на остров с площ около 2,5 квадратни километра. Тук живеят малко над 100 затворника, над които постоянно бдят около 70 надзиратели. Това обаче далеч не е Корона или Черен делфин, а място, където на всяка група престъпници е отредена отделна вила. В нея те разполагат със собствена стая, топъл душ и уютна тоалетна. Разполагат и със собствена кухня, в която дори могат да готвят. На затворниците е разрешено да излизат за храна. Държавата им плаща по 90 евро всеки месец, което е достатъчно за такива покупки. Затворниците печелят и по 8 евро на ден от различни видове работа, включително отглеждане на храна, грижи за коне, поправка на велосипеди, дърводелство или поддръжка на съоръженията на острова. Ако престъпниците се държат добре и не проявяват насилие, научат се да спазват режима, те ще имат достъп до всяко образование в своята страна, което пожелаят за сметка на държавата. Също така, туристите тук няма да се страхуват от тази дума. Те ще имат право да язят коне, да играят тенис, да ловят риба или да отидат на почивка на плажа. Това изглежда като пълен абсурд и безсмислица, но не можеш да се отнасяш по такъв начин към тези, които са извършили тежки и не толкова тежки престъпления. Ето, че статистиката говори точно за обратното. Само 16% от лишените от свобода в обикновените затвори извършват повторни престъпления, докато средно за Европа този процент е 70. В същото време, обикновеният затвор се счита
за един от най-евтините затвори в Норвегия. Местното правителство е убедено, че хората, които извършват престъпления, могат да живеят същия живот както преди, но без възможност да се движат и да пътуват. Според висшите органи, това е най-ефективното наказание. Докато в някои затвори хората живеят в отделни къщички, в други за целия затвор има по-малко място от една от стаите в къщичката. Говоря за поправителния дом, който се намира на остров. В него има максимум двама затворници едновременно. Прилежната каменна сграда се състои от две килии. Едната е с размери 1,8 на 1,8 метра, а другата е малко по-просторна – 8 на 2. В помещението няма прозорци, а само легла с твърди матраци. Килията е разделена от широк 1 метър коридор и това е всичко. Луксозните затворнически комплекси в Норвегия не свършват тук. Погледнете например този. Ако минете покрай него, съм сигурен на 100%, че ще помислите, че това изобщо не е затвор, а някакъв бизнес център. Обзавеждането вътре е на ниво прозрачно стъкло наоколо, по-хладно от работните места на много хора, а строежът на това чудо е завършено още през 2004 година. Всички хора се раждат свободни и равни по своето достоинство и права, и към всички лица, лишени от свобода, трябва да се подхожда хуманно и с уважение към присъщото на човешката личност и достоинство. Не знам доколко това наистина е вярно, но така мислят в австралийският Лео. В килиите са издигнати балкони, вътре е направен хубав вътрешен двор и открити площи. Престъпниците имат възможност да играят тенис на маса в един от дворовете, да спортуват, да четат книги или просто да седят и да се наслаждават на живота. Мнозина биха казали, че това е по-скоро затвор за криминални престъпници с бели якички. Въпреки това, там се държат дори особено жестоки престъпници, които очакват съдебният си процес. Във всички държави има затвори, но именно начина, по който гледаме на тях, начина, по който те функционират, възпитават коренно различни тип хора. Вие за кой тип затвор сте? За първият или за вторият? Не забравяйте да споделите вашето мнение долу в коментарите. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Ако видеоклипа ви е харесал, бих се радвал да се абонирате за канала ми с камбанка. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!